Правим голямо впечатление днес, че толкова млади деца държат в ръцете си плакатите. Дали днес, преди да започнем политически да говорим, искам всеки един от нас да се задълбочиме дълбоко в мислите си. Аджеба тези деца осъзнават ли какво се случва? Аз бих казал, че се осъзнават, защото виждам реакцията им, виждам, че те търсят промяната за този квартал. Затова днес тук държат плакатите, за да мотивират вас, по-възрастните. Бъдете живи и здрави! Защо днес ние заставаме тук при вас? Защото много добре ние, жителите на квартал Надежда, успяхме да се довериме на всеки един политически субект. Това значи на всяка една партия, на всеки един кмет, но не са допринесли нищо за квартал Надежда. И сега е моментът ние да се доверим един на друг, за да работиме за нас, за да се бориме за промяната на този квартал. Именно затова вие много добре знаете, че близо една година ние с тези хора, даже някои, които са на работа, част от екипа не са тука, ние сме ходили от къща на къща, за да може да мотивираме вас, жителите на квартал Надежда. Вие много добре знаете как ние убеждавахме всеки един индивидуално от вас, за да се подпишете в тези декларации, да участваме в изборния процес. Защото ние сме също големите лидери назад във времето. Ако говорим за пари, ние до сега пет пъти можехме да вкараме пари, да ви купуваме, включително и себе си да купувам, за да се спестя 5-10 хиляди лева в къщи. Но виж, може би аз тук заставам с лицето си и признавам за постъпките си. Но виждам, че това не довежда до никакво решение на проблемите на квартала. Затова ние трябва крайно време да осъзнаем, че този квартал е град вътре в този град. И забелязвате ли, че никаква промяна няма? Забелязвате ли, че дори много от големите братя християни в Бога, далеч от други градове, вече не посещават квартала? Нали нема, ние не сме ли хора, нали ние сме също хора? Явно заради бита, заради условието на квартала, на хората им е неприятно да дойдат. Аз лично се срамувам. Затова днес апела ми, обръщам се към всички вас. Време е да се събудиме. Имаме глава в раменете си. За последен път имаме възможност да регистрираме партия, да регистрираме листа, която ние сами да се командваме, без да бъде делегирано отгоре от другите големи партии. Братя и сестри, искам да ви помоля, когато отивате в неделя да гласувате с номер 18, защото е важно, понеже ние сме опитали всички партии, но са допринесли една голяма нула за квартала. Сега дайте ни възможност, ние сме част от вас. Ние живеем заедно с вас. И ние искаме всеки месец вие да ни държите сметка какво ние допринасяме за квартал Надежда. И сега още ще ви кажа, защото успях да се срещна с всички кметове. С изключение на ГЕРБ, абсолютно с 11-те кандидато, кметове на община Сливен, имах възможността да се срещна. Знаете ли какво? На тях им става смешно и интересно, защото са се научили урока, че ние сме една вещ или нещо, което се продава и се купува. Ние с екипа на квартал Надежда сме създали не много, 5-6 приоритета. И сега ще ви ги кажа. Ако вие грабните всеки сина си, дъщеря си, снаха си, мъжа си, зет си и отивате да ни подкрепите с номер 18, ние сме изградили 5-6 приоритета, където могат да променят квартал Надежда и да бъде квартал за пример в България. Първият приоритет, ако ние станеме общински съветници, ще създадеме статут на заварено положение за узаконяване на квартал Надежда. Това ви го обещавам, защото знам, че мога да го направя. А нали се сещате, че когато ние успяваме като общински съветници да узаконим квартала, всеки тогава ще има право да си създава нотариалният акт, да си създава скица, да найме архитект,
за да може домът му да бъде узаконен. И аз мога да го направя, защото много от хората, аз макар че живея тук, не знаех, докато правихме декларациите, аз тогава разбрах, че много от младите момчета днес не могат да си направят адресна регистрация. И отидох да попитам защо. Имал някакъв приоритет, имал някакъв таван, не знам колко голям е това таван, измислен от нашите институции. До 25 човека в даден двор, останалите нямат право да се регистрират и да си направят адресна регистрация. Нима тези хора не са родени тук в квартала? Нима тези хора не са родени тук в Сливен? Къде трябва да се направят адресната регистрация? Къде трябва да се създават личните карти? В Австрия? Няма как да стане. Ето това е големият приоритет. Вие да подкрепите ваши представители, да се борят да променят тези машинации, бих казал. Защото аз не мога да ги нареча закони. Това не са закони. Това са измислени машинации и механизми за мачкането на общността ни. Ако вие не подкрепите, ние ще се борим да променим тази машинация. Всеки ще има право да се регистрира, защото той е гражданин на България. Той живее в този квартал, за да може да си направи личната карта. Знаете ли колко млади момчета днес жадуват да си правят лични карти и даже имат мерака да влязат на работа, за да си изтеглят кредити и да променят живота си. Но ви не се случва. Ето за това ви казвам. Подкрепете ни, за да може да защитиме вашите интереси на квартал Надежда. Вторият приоритет, който сме предложили на всички кметове, вторият приоритет е инфраструктурата на квартал Надежда. Когато говорим инфраструктурата на квартал Надежда, това значи нова канализационна мрежа първо. Второ, водопроводните тръби изцяло променени и подменени. Трето, абониране, както си плащаме тока, всеки да си плаща водата, а не да плаща помпата. Ето това е вторият приоритет. Третият приоритет е срещу летище Бършен от дясната страна. Там ще се кръсти, аз съвсем отговорно ви обещавам. Там този район от 320 000 квадратни метри ще се нарича квартал Надежда 2. И там момента се проектира със специалисти, с кръгово обръщало за спирки, център и квартал. Но онези, които работят, онези, които имат възможност да се строят на общински терен, и те ще бъдат на общински цени. Ето това е идеята вие да имате представители, да чувуркат, да настояват и да лобират за вас. Вие знаете ли, че квартал Надежда никога не е имал общински съветник? И вие сега може да направите една история в цяла България. Ако вие не подкрепяте с номер 18 и ако ние влизаме, ние ще бъдем исторически момент в Сливен. И дори много българи днес се срещат с мен и казват: абсурдно е, квартал Надежда преди години се наричаше Даме Груя, по-възрастите знаят. И са очудени как ние не можем да вкараме нито един съветник да защити твоят интерес, да защити моят интерес. Ние също сме част от гражданите. Много често българите ни оплюват и казват, че ние не се плащаме данъците. Приятели, помнете едно. В едно заведение да отидете, да пиете кафе, вие пак си плащате данъците, защото в касовия бон пише ДДС. Ето това е също една манипулация, това е също една лъжа, където манипулират ромската общност, че те не са дънкоплатци. Затова ви казвам, поставете ваши представители да има светлина в този квартал, за да може да знае какво се случва там, на местният парламент, и вие да бъдете информирани. Как може Сини камъни да се инфраструктурира? Как може Българка да се променя? Как може Диньо Дачев да се променя, или Сини камъни? Нима този квартал не е част от община Сливен? Ние сме също в територията на община Сливен. Да сте забелязали от 30 години до сега асфалтиране? Да сте забелязали промяната в този квартал? Напротив, идват като някои вещ, купуват на
и ние сме до там. Аз ще ви дам един пример, какво се случи в Твърдица. Отива една бременна жена при кмета и го моли да й съдейства да излезе на майчинство. Понеже тя е ромка. Знаете ли какво каза българина? Кмета на Твърдица. Той каза така: аз няма как да ти помогна, защото аз ти платих. Ами аз как ще изгледам, как ще изгледам тези деца? Е, там надолу е магистралата. Виждате ли колко е обидно? Колко е болно? Когато ние се продаваме. Аз, за мен лично това е много болно. От тук на сетне всеки сами се правете извода. Преди малко колега да каза, че 20 лева, това са едни смешни, подигравателни. Бих казал, че подигравателни пари. Когато хората ги дават да ни купуват, те зад гърба ни се подиграват и казват: толкова тъпост никъде го няма. А аз не смятам, че нашите хора сме тъпи. Напротив, ние генетично сме много умни, много талантливи и много способни. Затова дайте възможност на вашите братя да влизат вътре, за да ви помогнат. Ако ние, дай Боже, успеем да станем съветници, аз ви заявявам най-отговорно. Не само инфраструктура, канализация и прочие, прочие, прочие. Но ще има кофи за битовите отпадъци, ще има хигиенизиране на квартала тотално, защото бях на едно толкова ниско ниво в кметство Надежда, че се стараех да подобрявам квартала. А камо ли да имате ваши представители горе? На трети приоритет, незабавното премахване на незаконното сметище. Нали знаете, че ние можем да получим болести и епидемии, както даваха един филм екшен Прегради 13. Опазил ни е Господ да не би някой ден да поставят една бариера и жителите на квартала да не излизат от квартала. Ето, ние се бориме за това. Незаконното сметище незабавно да бъде премахнато още на 19 септември, преди случващото, моите съболезнования, преди да се случи случката, аз съм предотвратил още на 19 септември. Писмо депозирах до кмета на община Сливен за незабавното премахване на незаконното сметище. Знаете ли какво е решението на това? В момента проектираме клетка. И сега ще ви обясня какво е клетка. На около 600 метра в поляната ще има създадена клетка с панели и замазка. Незаконното сметище да бъде отдалечено с разстояние от квартал Надежда. Така наречено дневно депо. Битовите отпадъци на фирмите, които изчистват, ще се извозва там и всеки ден в андромите ще го премахнат. И по този начин ние ще избегнем заразите, болестите и епидемиите. Но това всичко зависи, ако ние се крепиме, ако ние успяваме да дадем доверие на нашите хора, да влизат вътре и да лобират за това. Четвъртият приоритет, това младо поколение, в лицето на господин Любо Иванов, където успяхме днеска пак, получих писмо от Министерство на младежта и спорта. Той ще се старае всички ромски деца от квартал Надежда да влизат в футболната школа, където ще се създава база, за да може да спортуват, но мотивацията ще бъде тези, които са с добри оценки. По този начин ние ще стремим децата си да се борят, да бъдат с добри оценки. Повярвайте ми, ние можем. Не само големите умни български глави. Ние сме също умни. Работили сме години наред. И в експертно ниво можем ние да се справим, зато и отнесетне да не дължа темата, да се направя на голям оратор. Аз днес ви казах това, което ние можем да направим. Но ако вие не подкрепяте, ако вие давате възможност да има ваши представители вътре, защото много често казваме, ами някой да ме пие и полицай, или някой да ме гони, аз няма към кого да се обърна. Да, вярно е, няма към кой да се обърнеш, няма кой да те защити, защото ние нямаме тези правомощия, а самите правомощия ние можем да ги имаме, ако вие ни давате доверието си, ако вие денят на изборите влизате и гласувате с номер 18. Благодаря ви, на добър път! Добри думи, думи, които дават надежда, думи, които дават бъдеще, думи, които ни дават един изходен път. Време е ние от квартал Надежда, жителите на квартал Надежда, да се осъзнаваме и всеки да вземе своята съпруга, съпруг,
деца, внуци, в денят на изборите на 27 октомври да отиде там да гласува с номер 18, за да може ние да променим нашия квартал. Заедно можем повече. Ще дам думата на колегата ми Юрий Дергиев. Нека Господ Бог да го благослови. Амин. Аз преди да продължа, тук между нас